на БНТ 2. От 1 септември обикновените кружки с нажежаема жичка излизат от употреба. Целта е да се намали с 1/3 разходът на ток за домакинствата във всички страни на Европейския съюз. От утре тези кружки излизат от употреба. На тяхно място домакинствата ще трябва да използват енергоспестяващи. Те обаче са значително по-скъпи. Както всяко нещо, качеството определя цената на продукта. Качествените лампи приблизително между 4 до 8 лева върват като предлагане на пазара. Изчисленията показват, че ако ползваме енергоспестяващи кружки, намаляваме сметките си за ток с до 5 пъти. Или ако едно домакинство е с 10 енергоспестяващи кружки, ще спести около 115 лева за година. В зависимост от електрониката и елементите, материалите, които се използват, часовете живот могат да бъдат от 3 до 15-18 хиляди часа. Светлината на енергоспестяващите лампи е различна от тази на обикновените, но не е вредна, уверяват учените. Съвременните енергоспестяващи лампи работят на друг принцип и тяхната светлина не трепти. И тъй като обикновени кружки все още има по рафтовете на магазините, търговците са намалили значително цената им. Така те се надяват да ги продадат по-бързо. По случай празника на Пловдив